Забелязали ли сте колко по-лесно се получават интервютата, когато имате работа? Отивате, казвате това, което ви харесва, това, което не ви харесва също и без да се усетите, така вече сте получили оферта. Аз съм Елиза Зизян, кариерен ментор и имам над 5 години опит в областта на подбора на персонал. Всичко, което ще кажа днес в видеото е на базата на моя опит и наблюдения с кандидати както в България и Европа, така и извън Европа. И нека се върнем на темата. Защо когато имаме работа всичко така с лекота се получава, а когато сме безработни отиваме на интервюта, опитваме и опитваме отново и все нещо не се получава. Забелязали ли сте, че когато имате работа, когато отидете на интервю, сте с нагласата, ще опитам, нищо не губя в крайна сметка, нека да видим какво ще ми предложат. А когато нямате работа и ходите на интервюта, сте така стегнати и под напрежение. Какво ще стане сега? Дали ще ме харесат? Дали ще ми предложат работа? Дали ще получа оферта? Дали ще се изложа? Какво ще се случи? И просто така в главата ви цари абсолютен хаос. И всъщност, когато имате работа и ходите на интервюта, сте много по-спокойни, точно заради това, че сте с нагласата, нямам какво да губя. Дори да не се получи, ще си остана в най-лошия случай на моята работа, пак ще получавам финансите, които до момента съм имал, пак ще отида след време на интервю. Също така нагласата ви аз отивам на интервю просто да си сверя часовника, да видя какво ще ми предложат, какво ще се случи, дали ще ми дадат по-висока оферта. И просто сте така себе си с лекота, отивате, проверявате, говорите. А когато сте безработни, това се превръща в мисията на живота ви. О, не, аз трябва да си намеря работа. Какво ще правя без работа? Аз съм пълна отрепка. За нищо не ставам. От никъде не ми се обаждат. И цялото това напрежение всъщност какво прави с вас? Отивате на интервю, те ви казват нещо, с което изобщо не сте съгласни и вие се опитвате така да се смалите и започвате да се съгласявате, питат ви имате ли въпроси, не, всичко е наред, влизате в ролята на доброто дете, което не създава проблеми, което няма никакви изисквания, стига само да получи работата. И знаете ли всъщност това до какво води? Води до това, че се губите автентичността и ставате като всеки един друг кандидат. И защо да вземем вас, а не някой друг, който е готов да заяви себе си, който е готов и отворен към разговор? Защо да вземем човека, който така се съгласява и няма никакъв проблем с това да се съгласи с нещо, което очевидно не му харесва. Супер много се усеща на интервютата, когато човек не е съгласен с нещо, но въпреки това казва, да, нямам проблем с това. Някак си енергията, начина по който говорите, езика на тялото ви, всичко крещи, не, това изобщо не е за мен. Обаче думите ви казват, да, няма проблем, всичко е наред. И всъщност цялото това нещо създава объркващи сигнали у интервюиращия и добрите интервюиращи, които могат да четат езика на тялото, които могат да разберат много повече отвъд думите, веднага ще ловят тези сигнали и всъщност няма да бъде това във ваша полза. И сега цялото това нещо, сега се чудите, добре аз съм напрегнат, какво да направя? Аз реално нямам работа и наистина ми трябва работа. Как да бъда спокоен и как да бъда в тази енергия на автентичен, на уравновесен и уверен човек, при положение, че аз наистина съм в напрежение. И в днешното видео искам точно това да обсъдим, защото знам, че когато човек има работа е много по-лесно и наистина отива с нагласата, нека да видим едно такова приключенско, леко, с свободен дух, проверява какво, как и защо, а когато нямаш работа и напрежението е много по-високо. И всъщност как да запазим тези нива на приключенски дух и на свобода, когато нямаме работа. Много
трябва да работите с себе си на първо място. Вместо да си губите времето да хейтите тъпите компании, HR, процеса и всичко, което не ви харесва, просто си създайте свои критерии. Кажете си, в следващата работа задължително искам да имам това, това и това. И след като отидете на това интервю, просто задавате въпроси, с които да проверите тези ваши предварително създадени неща, които искате да има следващата ви работа, има ли ги или ги няма. Ако ги няма, просто казвате: благодаря ви за отделеното време и съответно продължавате напред. И сега ще кажете: да, как да откажа оферта при положение, че нямам работа? Ами ако не сте готови да откажете оферта, въпреки че нямате работа, това означава, че ще се съгласите на нещо, което отново няма да отговаря на изискванията ви. Когато се съгласявате на неща, които очевидно още от началото не отговарят на вашите изисквания, тогава няма как да получите това, което искате да получите. И в този конкретен момент, когато сте получили офертата, е момента на равносметка. Да си кажете: добре, имам това и това и това в тази оферта, нямам това, това и това. С какво мога да направя компромис и с какво не мога да направя компромис. Тоест, направете си един списък с неща, които в никакъв случай не искате да правите компромис, и други неща, които са ви важни, но можете да направите компромис. И тогава, когато отидете на интервю, задължително трябва да зададете въпросите, за да проверите дали нещата, които са ви топ важни, ще ги имате. И ако получите оферта, в която поради една или друга причина компанията не отговаря на тези изисквания, ами просто кажете си: добре, имам тая оферта, искам ли да я приема, какво печеля и какво губя, ако приема тази оферта. И говорейки си за това как влизаме и с каква енергия влизаме и по какъв начин в едно интервю, не забравяйте, че преди всяко интервю вие сте единственият човек, който може да успокои нервната си система и може да успокои себе си и да си смени нагласата от аз съм безработен и отивам за да видя дали ще ме харесат, към аз съм безработен, но въпреки това няма да приема нищо по-малко от това, което знам, че заслужавам. Аз съм квалифициран за работата, която искам, и няма да се съглася на нищо по-малко. И когато вие започнете да изисквате и да търсите това, което на вас ви е важно, тогава някакси нещата започват да се променят от само себе си. Защото ако правите компромис още от началото, след това ще правите постоянно компромиси. И замислете се: искам ли да направя поредния компромис или вече съм готов да последвам себе си и собствените си желания.